Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Слушате ни в ефира на Радио Европа, новините сега 105.6 за София. Продължаваме разговора с професор Стоян Атанасов. Още малко за диалогичната критика, защото спряхме там. Ами, хубаво напомняте, че може би тези, които ни гледат, са забравили вече за какво ставаше дума. Накратко, тази диалогична критика, която Тодоров първо формулира, после отстоява във всичките си книги, съдържа три фази на четене. Първата е аза, който прониква. Аза, който прониква, т.е. аза със своя житейски опит и, както казах преди малко, в този житейски опит следва да положиме, и Цветан Тодоров полага много често в своите книги, последни книги, българския си опит. Там говори за България. Вторият етап от четенето е този, при който читателят забравя за себе си един вид и се потапя в света на книгата, която чете, било идеи, било роман, интрига. А третият етап е този, при който читателят вече се отдръпва от книгата и започва да води диалог с книгата, т.е. с автора. Диалог, разбира се, не е съвсем равнопоставен, защото го няма автора да му отговори, да му възрази или да просто да реагира, но все пак диалог. И Цветан Тодоров се придържа, прави впечатление, в последните си 10-15 книги, именно към този принцип на четене и на тълкуване. Диалогична критика. Но аз не съм забравил един въпрос, който вие поставихте малко по-рано, ако разрешите да се върна към етнологията. Да, да. Тоест, как с помощта на етнологията Цветан Тодоров заговаря за България? Фактически, читателя ще намери в тази книга Цветан Тодоров за България един етюд, който хронологически е първият етюд, който Цветан Тодоров посвещава на България. Той се казва «България във Франция». Това беше доклад, изнесен през 1981 година на Световния конгрес по българистика, когато Тодоров за първи път се върна в България след 18 годишно отсъствие от страната. И в който доклад направи силно впечатление на всички, които го чуха. Сега го преведох за нуждите на тази книга. Мисля, че на времето беше излизал в някакво списание, но така и не го намерих вече, този превод. Преведох го наново. В този превод Тодоров напомня за две неща. Първо, че няма чисти култури, че всяка култура е една смесица от етнически традиции и че по принцип това, което прави етнологията, я отличава от другите науки, не по обекта на нейното изследване, нрави, обичаи, нестинарство, кебабчета, както ги рекламира вашата телевизия тук, или нещо друго, а от гледната точка на етнолога. И именно тази гледна точка Михаил Бахтин определя с едно нововъведено от него понятие вненаходимост. Вненаходимост, да, точно така. Което да. Може да преведеме на български. Вън от место на извънпоставеност. Извънпоставеност. Тоест, че етнологът хем трябва да насочи вниманието си вътре в страната, в етническата група, на някакво културно явление, практика, хем да стои отвънка. И именно това е и гледната точка на Тодоров, говорейки за България. Той говори от позицията на човек, който е хем вътре в страната, да, хем е бил, да, българин, хем е извън нея, живее в Париж. Тоест има една двойственост на позициониране. Двойна позиция. Тя е не само териториална, тя е и времева. И времева. Защото тук има и диалог между миналото и настоящето. Да. И в един друг текст, който тук се казва «Отиване и връщане», в който Тодоров описва първото си връщане в България, той като се върна тогава 81 година, стоя една седмица, десетина дни, сравнително дълго време, той описва какво е преживял в този момент и тогава става ясно, че той въобще не се блазни от външните представи за него. Ти си много известен, ти си световно име, ти си гениален, ти си не знам какво. Не, той изпитваше и го споделяше с мен тогава един физически дискомфорт от това, че
като някой му каже, Цветане, бе, ти хич не си се променил. Все едно, че не е живял 18 години във Франция. Все едно, че не е научил толкова други неща във Франция. Значи физическия дискомфорт... Разминаване на нива на възприятие и вучтивост, изводът, както се го разбира. Изводът на Цветан Тодоров е, че той не може да бъде едновременно българин и французин, а от друга страна не може да бъде нито чист французин, нито чист българин, защото е нещо между двете. Аз съм казвал един културен хибрид. И точно тази хибридност представлява интерес за този, който иска да разбере какво мисли Цветан Тодоров за България. До обясняваща като контекст за разбиране на това, което казвате, една друга книга ще я спомена, просто защото е важно по повод и на нашия разговор, след бягството на Илия Троянов, която също доказва тази неизбежност на раздвояването. Хибридността, цивилизационната и културна хибридност в състояние, когато един човек преминава от един национален в друг национален контекст. Само че има още нещо, което искам да отбележа. Мимоходом някак си ще остане като впечатление, че Цветан Тодоров за първи път идва с тази лекция България във Франция. Кога? През 1981 година. А коя е тази година? 1300 години България. Комунистите тогава казваха 1335 от тях, нали? Те са на власт. Към момента 35 години. Тоест, едно честване, което обозначава нещо, не знам дали ще се открият текстове, но по-скоро може би не е мислил в такава посока. Тази годишнина дали е представлявала гранична времева рамка, отвъд която комунистите да започнат политика на националистически, в кавички ще го кажа, демократизъм, припознаване на хора, които вече са напуснали България, като него, Цветан Тодоров, кооптирането им, привличането им като фактори, макар и вече френски гражданин, само и само да се покаже, че някакъв български национален корен се е развил. Нищо, че не е комунист. Това, което казвате, сигурно отговаря на интуицията на Цветан Тодоров да се реши да се върне в България точно през 81-а година. Наистина, този конгрес по българистика, един от поредните, не знам кой подред, той беше наречен Световен конгрес по българистика в контекста на честването на тая годишнина, 1300 годишнина от основаването на българската държава. Мисля, че Цветан Тодоров си даде сметка за това, без да го осмисля и без да пише за него. Да, не е писал. Но той преди това се е страхувал да се върне в България, за да не му попречат да се върне обратно във Франция. Така както и след 81-а година се страхуваше да пише против тоталитаризма в България, защото тук живееше неговия баща, тук живееше неговият брат. Също легендарна фигура на българската култура, Тодор Боров. Бащата на Цветан Тодоров. Но искам да кажа, че като казвам, че той се страхуваше от това, страхуваше се от това, Цветан Тодоров беше инакомислещ, но не беше дисидент. Нямаше, така да се каже, гащи, за да тръгне срещу властта. И не искаше. Не, интелектуалци от такъв калибър е безпредметно да тръгват срещу конкретна безпросветна власт. И нещо друго има обаче. Цветан Тодоров е обратното на това, което беше Сартър като интелектуалец. Ако Сартър въплащава ангажирания интелектуалец, Цветан Тодоров е може би въплъщение на неангажирания интелектуалец. Но е аналитичен интелектуалец. Само че тази дума не е съвсем точна. Неангажирания интелектуалец. И аз скоро... Също ангажиране, между другото. Демократично ангажиран. Скоро прочетох отново един текст на Тодоров за Раймон Арон, един от хората, които той много цени и на когото е посветил един биографичен очерк. И една от подглавите в този очерк на Тодоров за Арон се казва
пътят на един ангажиран зрител. Хареса ми това заглавие и си казвам, това е точно случая с Цветан Тодоров. Ангажиран зрител, т.е. човек, който не се ангажира с действие, но фактически следи какво става в обществото, какво става в групата и анализира и фактически той е ангажиран, но като наблюдател, като сега, анализатор. Нещо, което много внимателни зрители, които ни наблюдават и слушат, може би чакат с нетърпение един въпрос, който е неизбежен. Той проистича от раздела «Приятели». Там има следения човек на Веселин Бранев. Обаче не само към Веселин Бранев като повод за разсъждение ми е въпроса. Защо никъде не споменава Юлия Кръстева? Ами, не знам. И добре прави, че не я споменава. Защо? Но аз мога да ви кажа моето мнение по въпроса, което не обяснява защо Тодоров не споменава Юлия Кръстева. Но аз учудвам много на такова съешаване на хора като Цветан Тодоров и Юлия Кръстева, които по-скоро могат да бъдат предмет на противопоставяне, на полярно противопоставяне, отколкото на успоредяване. Това са съвсем различни умове, съвсем различни автори, въпреки че тръгват от едно, от кръжеца на Ролан Барт, който аз познавам добре, тъй като и аз бях ученик на Ролан Барт, само че в Женева. Бях негов студент, па и съм общувал с него. Но знам за какъв кръжец става дума около Ролан Барт. Трябва да се каже също, че когато Юлия Кръстева отива във Франция 65-та година, Цветан Тодоров е вече там от 63-та година, той я въвежда, той я представя на Ролан Барт, той я въвежда в тази среда, но оттам нататък техният път е коренно противоположен. И те не са били близки или са не, били? Не, бяха близки. Не бяха близки, но Цветан Тодоров, за да отговоря конкретно на вашия въпрос, Цветан Тодоров познава много хора, за които не е споменал нищо в своите текстове. Сигурно. И Юлия Кръстева е една от тях. Спирам до тук. Добре. За Веселин Бранев и този символ. За Веселин Бранев аз познавах добре и Веселин Бранев, а стана така, че по искане на Цветан Тодоров му намерих на Веселин Бранев издател в България. Аз го заведох в издателство Фама при собственичката на издателството, с която сме близки. И това беше едно добро обстоятелство, че излезе книгата на Веско Бранев именно там. За тази книга обаче аз знаех от Цветан Тодоров много преди тя да види бял свят на български. Следения човек. Преследвания човек. Преследвания човек. Много преди тя да види бял свят на български, а в последствие и на френски. За френското издание Тодоров пише тоя предговор, който аз преведох за тази книга. Да. Това, което ми казваше години преди това Тодоров, е, че получава от Веско Бранев, с когото те са стари приятели, по имейла глави от неговата книга за мнение. И Цветан ми казваше, харесва ми това, че той говори за тия работи без да застава на добрата страна, без да търси да застава на добрата страна, без да се представя само като жертва, нито да се представя като светец, жертва на някаква система за подслушване или за ангажиране, за вербуване на хора. Тоест, възприемането на книгата на Веско Бранев от Тодоров отговаряше на начина, по който Тодоров говори за същността на морала. Тодоров разграничава много ясно две неща – морал от морализъм. За морала, казва Тодоров, може да се говори само в първо лице. А по-добре е, аз направих това, аз не направих това. А по-добре е, когато направиш някоя добрина, да не го казваш, смяташе той. От момента, в който почваш да говориш какво си сторил, какво си направил,
колко си добър, колко си великодушен, жертвоготовен, ти си вече в логиката на морализма. А от логиката на морализма до демагогията, до популизма, друго явление, което Тодоров анализира, е само една крачка и пътя е много хлъзгав. А между другото, подсещате ме за нещо, което то проистича като въпрос от разговора ни. Популизма в литературата разкриваем ли е, доказуем ли е с структуралистки подходи? Според мене не. Ама аз даже бих много внимателно подходил към вашата формулировка. Популизъм в литературата. Да, популизъм в литературата не е невъзможно. Понеже популизъм в живота, в политиката, да, знаеме какво е, свидетели сме, популизъм в литературата... Ами социалистическия реализъм не беше ли разновидност на популизма, само че институционализиран в литературата? Ами да, той беше като една нормативна естетика, той беше въвел народа като ценност, напълно откъсната от реалните хора, но задължително условие да се възхвалява народа. Това беше социалистическия реализъм. В този смисъл, да, може да се каже, в този смисъл, като вас, да. Защото популизмът, той... че популизмът и в литературата. Разбира се. Битувал и в литературата. Да. А той, между другото, има нещо, което е страшно интересно сравнение. Максим Горки, Бенедито Кроче. Това е много впечатляващо. Бенедито Кроче. Сравнението е, ако разрешите, мое, между Максим Горки и Бенедито Кроче в моя етюд за емигранта. Емигрант, практически. Имигранта, разликата между емигрант и имигрант, посоката на предвижване, е че имигранта е той, който Цветан Тодоров е имигрант, доколкото Франция, живее във Франция, а е емигрант, доколкото е тръгнал от България. Така е. Но мисля, че моят тют се казва... Имигрантът е написано с си. Я да видя, че забравих вече. Да. Да, с си е. С си е. Аз се опитвам да... разгледам случая Цветан Тодоров, като го съпоставям с няколко, малко произволно избрани от мене, имена на имигранти или емигранти. Едни от тях са Максим Горки и Бенедито Кроче. Говоря за Максим Горки като за човек, който в един момент, понеже има проблеми с белите дробове, отива в Соренто с надеждата да остане там да се лекува, защото климата в това курортно островче в Италия много му подхождал. Обаче винаги е можел да се върне в Съветския съюз и книгите му не са били дискриминирани в Съветския съюз, напротив. Двамата с улица с Сталин, това е легендарна снимка. Да. Ами той в последствие, въпреки че Максим Горки е сложна личност, има и много хубави неща, има и много лоши у него. Но разликата, която правя аз между емигранта Горки, който е извън страната, но фактически съпричастен вътрешно с нея, и Бенедито Кроче, философа, който какво прави? По време на идването на Мусолини на власт, възторжен. Се затваря в себе си, не иска да тактува с никой. Има 40 хиляди тома книги. Но се разочарова. Той е бил част от движението и се разочарова. И се затваря в себе си. Затваря се в себе си. Противоположните статути на двамата емигранти е именно това. Бенедито Кроче е вътрешен емигрант, да. Докато Максим Горки е външен псевдоемигрант. Така, на този фон Цветан Тодоров, съвсем кратко, как го типологизирате? Какъв имигрант или емигрант е? Ами, аз някъде май казвам, Цветан Тодоров е един щастлив бежанец, нещастен възвръщенец. Прекрасен финал на нашия разговор. Това е израз, който наистина е много находчив и много точен. Професор Стоян Атанасов беше мой гост, съставителят и добър приятел на Цветан Тодоров, ето я книгата, да я покажа още веднъж. Издателство Изток-Запад, сложно,
и много полезно четиво. Благодаря ви за участието. След малко се разделяме. Ще се видим и чуем отново утре.